което пък означава, че не знаем какво точно можем да очакваме. Все пак германците при този състав, при тези големи имена, с които разполагат, би трябвало да имат предимство. Отличен синхрон се изисква от състезателите в тази дисциплина. Не, че в 4-местния каяк не се изисква същото, но спецификата на кануто предразполага към доста трудно запазване на добрия синхрон в лодката. Двама гребат отляво, двама отдясно. И действително се получава много любопитна за наблюдаване картина. Русия спечели титлата в тази дисциплина миналата година на домашното европейско първенство. Румъния пък триумфира на световния шампионат през 2015. Казах ви, изключително рядко се провеждат състезания в 4-местното кану, но те, разбира се, са неделима част от програмата на еврошампионатите. В първи коридор са състезателите от Полша, във втори коридор германците. Тук Себастиан Брендел е на втора дупка, на четвърта пък е Ян Вандрай. С тях са Конрад Шайбнер и Штефан Кирай. За Беларус Дмитрий Рапчанка, Алексей Махнист, Иван Патапенка и Рихор Майсюк от Беларус в трети коридор. В четвърти украинците Виталий Верхелес, Денис Коваленко, Денис Камерилов и Едуард Шметило. В пети коридор руснаците Кирил Шамшурин, Расул Ишмухамедов, Иля Первухин и Иля Штукалов. В шести коридор Каталин Кирила, Георги Стоян, Константин Диба и Стефан Страт. В седми коридор Хенрик Вашбанай, Пал Шароди, Давид Варга и Адам Фекете от Унгария. В осми коридор Луик Леонар, Ромен Бюне, Матио Губел и Адриен Бар. Последен финал в програмата на днешния ден. 4-местно кану, 1000 метра мъже. Полша, Германия, Беларус, Украина, Русия, Румъния, Унгария, Франция в спор за медалите. Видяхте преди малко Матио Губел, водещия кануист на Франция, който разочарова с представянето си на едноместник. Тук ще се наложи да бъде повторен старта. Стартера своевременно даде команда стоп на лодките. Очевидно не е доволен от позицията на някои от лодките и съответно на нея ще бъде записана фал старт. Дали това са германците? Поначало на 1000-метровата дистанция рядко се получават фал стартове, доколкото стартовата реакция не е от решително значение. Всичко вече изглежда готово за повторния опит за даване начало на тази гонка. Този път всичко е наред. Истинско удоволствие да се наблюдава състезание в тази дисциплина. Виждаме колко атрактивно, колко интересно изглеждат 4-местниците в своето съперничество помежду си в кану направлението.
Добре тръгнаха поляците в първи коридор. Това са руснаците, които също ще имат аргументи в разпределението на медалите. Все още обаче полският четириместник е този, който води, при това с не лоша преднина за само 250 метра, секунда и 18 пред германците, трети са руснаците, четвърти се движат французите. Полша има доста сериозни каноисти в своя състав тук. Виктор Глазунов, Пьотър Колета, Томаш Барняк и Марчин Гжибовски. Няма го най-добрия каноист на Полша Томаш Качур, който беше изцяло концентриран върху представянето си в едноместното кану. Въпреки това и в този състав Полша има нужната класа и виждаме, че води 500 метра след старта. Втори са руснаците, румънците излизат на третата позиция, а германския квартет излиза от топ 3. Все така голяма стои преднината на поляците. Цял четириместник за тях. Все така голяма стои преднината на поляците. Цял четириместник за тях в аванс пред лодката на Русия. Германците сякаш се активизираха, да видим какво ще ни покаже контролата на 750 метър. Изглежда обаче, че германците вдигнаха темпото, видели, че и румънци и французи се опитват да ги атакуват. И ето да, Германия на второто място. Полша продължава да води с аванс от секунда и 63 пред Германия. Трети са руснаците. Много сериозна преднина за лодката на Полша, при положение, че ни остават по-малко от 200 метра до финала. Глазунов, Колета, Барняк и Гжибовски са на път да донесат първото злато за Полша от Пловдив 2017. Германците удържат все още второто място, но руснаците настъпват много здраво, много свежо гребат руснаците в финалните метри. Все още преднина за Германия на втората позиция. Поляците няма как да бъдат изместени. Интригуващ финал, в който Полша ще триумфира на второто място, е лодката на Германия. Какъв финал само! Германците обаче успяха да удържат атаката на Русия. Глазунов, Барняк, Колета и Гжибовски са новите европейски шампиони на 4-местно кану 1000 метра. Полша с златните медали, германците са с сребърните, бронзовите са за руснаците. Румъния остава на четвъртата позиция на секунда и 20 от заелата трето място руска лодка. След това пети украинците, на шестата позиция са унгарците. Седма е френската лодка, която тръгна доста мощно, но изпусна парата в хода на дистанцията. Лодката на Беларус остава на последното 8-о място. Така, уважаеми госпожи и господа, ще се разделим временно от гребния канал в Пловдив в 14:50. В ефира на БНТ HD ще бъде нашето следващо включване с сериите на 200 метра. Там ще се надяваме Станилия Стаменова и останалите наши представители в спринтовите дисциплини да се представят на добро ниво в домашните води на гребния канал в Пловдив. От мен Петър Иванов и целият екип, който работи за вас, приятен съботен ден. Останете с програмите на Българската национална телевизия.